Започват новините по света и у нас в 8. Аз съм Боряна Черганова. Добро утро. Президентът Румен Радев връчва третия мандат за съставяне на правителство. По конституция той избира на коя политическа сила да го даде. Изборът на държавния глава е БСП за България. След като от Продължаваме промяната не успяха да съберат подкрепа като първа политическа сила, а ГЕРБ СДС веднага върна мандата с идеята, че извънредни избори са решението за политическата криза в страната. Това е последният вариант за съставяне на правителство в рамките на този парламент. Преди да връчи мандата, Румен Радев проведе консултации с всички политически сили, за да разбере решенията, които предлагат в сложната кризисна ситуация, в която се намира държавата. Корнелия Нинова заяви, че кабинетът трябва да е политически, а не експертен, а министър-председател трябва да бъде от най-голямата политическа партия. Продължаваме промяната. Разговори за съставяне на кабинет ще бъдат водени с четирите партии, които доскоро бяха обединени в коалиция. Продължаваме промяната, Демократична България и Има такъв народ. До няколко седмици се очаква да бъде достигнат пика на вълната от Омикрон B5, вариантът на коронавирус, който доминира в момента. Това каза в денят започва директорът на Центъра по заразни и паразитни болести. Очакванията са да не се стигне до крайни мерки. За сега в трите района на страната, които са в етап 1, са в сила мерките, които се предвиждат според плана на Здравното министерство. Най-добрата защита остава вакцинирането. Новите ваксини, които включват вариантите на Омикрон, обаче все още не са влезли в употреба, каза професор Ива Христова. Ние сме в положение на една така развиваща се, вече надигаща се вълна, като очакваме доста по-голям брой случаи съответно. Пика се достига, когато почти 100% от всички щамове, всъщност, които се секвенират, се оказват BA5. Очакваме в следващите няколко седмици да достигнем пика. Действително протича по-леко. Не по-леко от другите подварианти на Омикрон, като тях, просто защото това си Омикрон. Той дава така предимно от горните дихателни пътища клиника, която съответно по-лесно се овладява. В Гърция продължава разследването на катастрофата с товарния самолет Ан-12. Вече са открити всички тела на 8-членния екипаж. Според някои информации е намерена и черната кутия. Земеделските земи в района на катастрофата остават отцепени. От началото на юли самолетът е летял на няколко пъти и до Бургас. През 90-те за няколко години машината е била собственост на БГА Балкан, но после е била продадена на Урал Airlines. Още за обстановката в момента на мястото на инцидента от кореспондента на БНТ в Гърция Ангел Тошев. За сега има сведения, че няма нещо, което да застрашава в околността хората от някакви отровни газове и други такива неща. Украинският президент уволни началника на службата за сигурност и главната прокурорка на страната. В Телеграм Володимир Зеленски посочи, че причината за отстраняването на висшите държавници са многото случаи на сътрудничество на техните подчинени с Русия. Британското разузнаване съобщи, че Русия укрепва позициите си и в Южна Украина. Започнало е прехвърляне на военни части и техника между Херсон, Запорожка област и Мариупол. Вчера отново беше атакуван южния град Николаев. Поразени бяха промишлен обект и корабостроителен център. През последните седмици градът, който се намира близо до Одеса, е подложен на постоянни атаки. На изтока битката за Донецка област продължава. Ожесточени сражения се водят и за град Славянск. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е след час. Какво ще бъде времето? След секунди от Павлета Терзийска.